Така, тази повърхност, т.е. това място е добро за лагерът. Да, обаждай се на шефа. Добре. Добър ден. Добър ден, сър. Аз съм екипировката. Тук ли ще е базата? Да, сър. Добре, започвайте хора да разпределяте палатките и другите муниции. Разбрахте ли? Да, сър. Разбрахме. Добре, танкът да наглежда. Хайде, по-бързо да нареждаме чувалите. Добре, сър. Хайде, и бутай. Добре, чуй ме. Когато дойдат тези, веднага трябва да наместим позициите. Особено пък когато дойде шефът, трябва всички да сме готови. Разбрали? Да, сър. Така. Айде, внимавай, защото ако се взриви и една бомба, отиваме всички във въздуха. Разбрали? Да, сър. Добре. Така. Това вече ще пази за безопасност. Шефа идва! По-бързо! По-бързо! Дайте, бързо! Шефа идва! Шефа идва! Хайде! Давайте, бързо! Ето и тук е! Хайде! Incoming! Добър. Така. Шефът е тука. Така. Сър, ето и там е вашия фургон. Там е много топло и уютно за вас. Добре, войнико. Благодаря. Имате ли още работа? Да, сър. Добре, продължавайте работата си. Добре, сър. Добре, хайде, бързо. Всичко е готово. Мунициите, голямото оръжие. Добре. Пригответе се. Видях и екипите на добрите. Хайде! Първи екип на позиция. Втори екип на позиция. Да, на позиция сме. Трети екип на позиция. На позиция сме. Добре, на позиция сме тук. Пети отряд на позиция. Да, на позиция сме. О, да. Стреляйте! Бързо! Стреляйте! Един умря! Сър, бягайте! Трябва бързо се излязна от тука. Хубаво, че намерих това стаенто мило. Граната! Хей, ма се убити! Хо, ти кой си? Аз съм от вашата. Наистина? Да, аз съм шпионин. О, да, познавам се, Джо, да. Да. Ти си. Явно се свършихме работата. Да. Точно така. Сега да започнем да отмиваваме малко. Има и друга база. Шефът им избяга, аз го видях как бяга. Има и там. Навън след Сунис планини има една голяма база. И там е още по-охранявана и трудно. Колко странно. Аз знам кой е. Международен избягал престъпник. Да. Спокойно, сега ще се основем нова база и ще видиш колко е. Бил около, не знам, бил доста хора, дори един път. Добре. Преди няколко години беше. Добре. Да, добре. Добре, хайде сега да слизаме долу, Какво ще кажете? Да. Уоу. Гати за шеметяващото. Да. Голямо за представа. Човек, какво се направи, че си избил всичките? Искахме поне някои, които ще могат да знам, да ни помогнат с нещо. Да, бе. Не знам, че се присъединят към нашата най-много да не убиват. Особено пък он землидев. Той беше голям гей. Пуяк.